Здравейте всички, аз съм SkyMMBG, това е 11-ти, мисля, че епизод от поредицата ми на играта Trader Life Simulator. Сега се замислих, че аз ще е хубаво да си купя мебели за вкъщи, имам някакви празни стаи, това онва, обаче няма как просто, няма как. Аз едва ми имам пари да си крепа магазина. Така. Ще е хубаво да идем да вземем парите, които в момента се изкарват, за да мога да ги внеса в банката и да имаме пари да си покрием кредита и заплатата на служителя. Някой ми беше написал в коментарите, много съм благодарен за втория служител в Trader Life Simulator. Мисля, че това наистина ще бъде най-добрия вариант, да вземем втори служител. Така. 2500 долара ще струва това обаче, което ще бъде малко трудно. Братленци, искаш да работиш безплатно? Явно не. 42 долара. Само да вземем количката. Noodles. Така. Отвори. Отвори. Това тук пак са noodles. Така. Това какво е? Какво е това игра? Cinnamon Rolls. Яйца, toothpaste, dark chocolate. Дайте да взема яйцата и да ги наредим в хладилника. Така. Това е пастата за зъби. Бате, бате. Къде са яйцата? Окей, на минус 100 съм в момента. За първи път ми се случва, явно може да сме на минус. Това е хубаво. Така, ето ги яйцата. Ей така, ще трябва да ги нареда в купчинка. Така. Една голяма редица от яйца. Мале, това почва да става опасно. Много кетчуп ли? Аз нямах ли кетчуп в колата, бе? Дарк чоклет. Така. Това какво е? Паста за зъби. Това е. Пак Cinnamon Rolls. И шоколад. Окей. Сега. Едната паста за зъби, ей тая, идва в склада. Така. Това тук също. Май. Да. И едни нудълси. Дай ми едните нудълси. Ей така. Останалите работи. Шоколада, примерно. Ще го наредим и тук. Е по този начин. Дай. Така. Това са 6. 9. 10. Така. Паста за зъби взема много малко място, така че ще ръгнем и тук. Дай ми целия кашон.
Окей, не взех целия кашон. Ся. Така. Що не съм купил кетчуп? Аз си спомням, че исках кетчуп да взема. Дайте да видим в момента мога пък да... да е на хубава цена кетчупа. И директно да го поръчам. Така. Избери продукт. Кетчуп. Окей, на окейска цена. Айде ще направим първата поръчка. Нямам пари в картата. Яко. Е, виждам така или иначе трябва да излизам. Не виждам абсолютно никакъв смисъл да трябва да плащам допълнително за доставка. Така. Това, понеже е най-отгоре, за щастие можем да редим 3-1 върху друго. Няма у шоколадови бисквити. Що шоколадови работи съм взел тука? Нашите се оплакват за шоколадови бисквити. Така. Cinnamon Rolls ще ги сложим ей тука. Колкото мога. Защото това според мен си е продукт за каса. Що да не? Така. Но това не може отдолу. Така. Готово. И слагаме нудълсите някъде. След това можем да отидем до банката и по магазините. Трябва да погледна в компютъра какво трябва да купим от магазина. Така, още 4. Опа. Окей. Така. Готово. Да, какво казва компютъра? Какво казва компютъра? Brick bread, milk gallon, ketchup, ice cream bucket, washing powder ще вземем. Diapers, окей. Chocolate biscuit, diapers, ketchup, washing powder, някакви е такива работи. Окей. Само че с тия пари ще бъде малко трудно. Не мисля, че ще можем да се справим с тези кинти точно. Особено след като трябва да се лиша от 100 от тях. Така. Имам спешна нужда от още един холодилник. Като минат няколко дена, като дойде пак време за... се затегляне на нов кредит, като мога да погася ония и да изтегля на ново. Ще купим втори холодилник, защото нямам място. Така. Дайте да отпраша сега. Кетчуп, памперси, washing powder и такива работи. Ще видим кое е на най-хубава цена. Кетчуп със сигурност ще вземем. Искаше ми се и ice cream bucket да взема, обаче не знам къде ще го навра. Вижте яйцата как ги редих в колона, за да мога да влязат в хладилника. Така. Готово. Jabber Store. Jabber Shop, пардон. И за Milk Gallon много мрънкат. А не разбирам за какво, нали... Имам мляко. Мале, това е много скъпо, това не мога. Ice cream bucket също е много скъп. Шоколадовия сладолет е на окейска цена, но не мога да си го позволя. Дайте да видим нещата, за които се оплакват. Сега видях strawberry biscuit. Chocolate biscuit ще вземем със сигурност.
Ягодовите малко по-късно. Соус е скъп. Кетчуп купувам. И с останалите 90 долара мисля, че нищо не мога да взема. Washing powder е много пари. Ние аз взимаме washing powder. Diapers също са много скъпи. Чуда са дали просто да не си запаза парите в момента и да мога да взема ягодови бисквити, шоколадов сладолед, такива работи. Мисля, че това ще бъде най-добрият ми вариант. Просто ще дойдем още един път, като изкараме още малко пари. Така. No beans ли? Я да видим beans на каква цена са. О, окей, иска е цената, значи ще вземем на един кашон beans. Защото спомням, че последните няколко пъти нямах възможност да взема. Защото струваха много пари. Давай, давай, давай. Почнах да огладнявам, обаче следващия епизод ще трябва да ям пак. Той епизод няма смисъл. Радвам се, by the way, че почнах да си зареждам склада последния епизод. Защото е хубаво е така нещо като е на добра цена, да купя повечко и да може като ми свърши да го сложа пак просто. Според мен обаче мебелите в тая игра струват идиотски много пари. Мебелите в тая игра струват прекалено много пари. Не може да е толкова трудно да си купуваш необходимото за магазина там. Рафтове, глупости, такива неща. Дай. И последния кашон. Така. Шоколадови бисквити, боб и кетчуп. Боба е за тука. Вижте как обаче почнах всичко да го сортирам в някакви идиотски високи колони. Просто за да мога да спеста място. Макар че тук имаме такова малко по-скоро като замък, отколкото като колони. От някаква структура от различни консерви. Така. И последната консерва. Там. Кетчупа може да влезе тук, отпред. Цак. Така. Така. 4. 5. 6. 7. 8. 9. И 10. Така. Тия бисквити... На бисквитите не знам къде ще им намерим място. Честно. Тука най-отдолу могат ли да влязат? Да. Уф. Това, дай го по-назад. Така. Е, тука да набутаме... Окей. Въгъла. Тука една кутия, примерно, отпред. Няма ли как? Не. Е, тука има място за останалите. Супер. До котешката храна точно. Която ще я сместим малко. Защото хъби прекалено много място това. Примерно ей така. Окей. И ще може да сложим нещо отпред.
Забравих да си взема парите. Готово, $250. Можем да вземем в момента. Между другото, мисля, че можем да вземем и сладоледа, и там бисквитите. За всеки случай ще вземем още малко пари. Но мисля, че сме идеални. Я да видя в апгрейдите на магазина. Макар че знам, че ги храна доста. Ей, тия две неща, че са ми най-лошите инвестиции. Следващото е кафе машина за 50, за 500. Не знам. Мисля, че е по-добре. Макар че, за да наема втория касиер, трябва мега дълго време нищо да не купувам, което някак да стане. Мисля, че това трябва да е по-нататък във времето. Много би ми помогнало, обаче не мога да си го позволя в момента. Окей, с 360 със сигурност ще мога. Ще ги взема тия $7 от колата. А, what? То касиерчето краде. Дай. В момента мисля, че най-доброто нещо, за което мога да си похарча парите, не е апгрейда за кафе машината, не е да събирам чак $2500, а просто да взема още един хладилник. Мисля, че просто мястото за неща в момента ми е най-важно. Още един хладилник, на който да мога да слагам работи. Още рафтове, такива глупости. Макар че един рафт мисля, че е 150, така че с малко зор би трябвало да можем да вземем по всяко време рафт. Така. Окей, добре, че изчаках. Добре, че изчаках, защото... Иначе, малко ще я се ядосам. Dry dog food можех да взема и е на... На по-оферта е. Dry dog food. Ако успея да събера $150 до края на деня... Маля е, сладоледите обаче много пари струват. Ако успея да събера $150 до края на деня, ще минем да вземем... такова. Dry dog food. Така като гледам, май може да стане. Сега някаква морска храна за $15, сладоледите по 20. Ще же яко да мога да видя на какви пари продавам различните неща. За жалост обаче това го няма като опция. Не можеш да видиш колко струват различните продукти в магазина. Ето го. Ето го. Няма бъргър. Ми аз много искам да взема бъргър някой път, ама се нямам пари, бате. Така, къде ми е количката? Ето я. Така. Долу е сладоледа. Горе са бисквитите. Добре, тук се е освободило малко място. Може да преместим пиците. Така. Назад. Окей. Така. Пикае ли ми са прекалено много вече? Да. Еми, хубавото е, че туалетната ми е тука. Ето. Това е хубаво място за шоколадовия сладолед. Дай ми само това. Готово. Ето по този начин хем няма да изглежда кой знае колко гадно,
Хем ще сме спестили място. Просто ще ги наредим една върху друга кутиите в редичка. Готово. И имам супер ново място още. Само да мина да пикая. Дай пари. Yes! Имаме 232 долара. Тоест мога да отида да се възползвам от хубавата цена на кучешката храна. Окей, още 15 долара. И тук отгоре мога такива бисквити да нареда. Пак ли нямаме ток, бе? Защо ми спира тока всеки епизод? Мисля, че ми го спряха в епизода, който не успях да снимам. Лошо. Лошо. Еми, ще мога явно само храната да взема. Съл кучешката храна, няма да мога да взема нещо повече. Плюс, че тя и кучешката храна е малко под въпрос. Ето, затворихме в момента. Съни, че затворихме. Трябва да затворим. Защото няма смисъл да седи отворен магазина в момента. Като не идват клиенти. И така. Цак. Така. Окей, събрахме бисквитите. Какви пари има тука? За малко! За малко просто няма да мога да отида да взема кучешките глизотийки. Можем да минем през банката обаче. Окей. Стокнахме за пореден път магазина, сортирахме нещата да не изглежда толкова празно. Така е толкова пълно. Окей. Окей, имаме и... Ето тука. Кучешка храна. Кола. Сапун за ръце. Това е такова... Паста за зъби. Наобратно. Кутията, наобратно. Така. Cinnamon Rose и нудали. Затвори. Затвори. Минаваме през банката да оставя 100 долара там. И после ще си ходя към вкъщи. Защото няма какво да правим, наистина. Мога да ходя до Jabbar Store да купувам някакви глупости. В смисъл такива... Някакви ефтини простотийки. Обаче няма нужда просто. Няма нужда, защото по-добре да си оставя 100 долара тук, да не се занимавам утре, каквото изкарам, нали, утре да мога да го похарча. Запазвам с 35 долара, защото няма купа нищо, кой знае колко хубаво с тях. И се надяваме офертата за тоя Dog Treat-а да стои и утре. Защото ако седи и утре, перфектно. Ще купим даже, две кутии ще купим. Два кашона, един за склада, един за магазина. Така. Оф, аз сега пак няма да мога да тичам, защото трябва да ям. Оф, значи... Колко ма дразни това. И се прибирам в къщи, толкова ли няма какво да ям тука. За бога. Оф. Айде, къпа се. И да си лягам. Хора, благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре. Да се абонирате за канала ми. Да харесате Facebook страницата ми. Идваме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието. Додавам с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай бай.